Продуктът, който е двуфазният балсам без отмиване, е балсама, който използвате след като се измиете. Той спомага за вашата еластичност, спомага разресването, прибира начупените ви краища и е страхотен продукт преди да изсушите косата си с сешоар. Тук е много важно да вметна, че това е двуфазен продукт, който е много добре да разклащате преди да използвате. Преди неговата употреба просто го разклатете добре. Още един въпрос и запитване много често от вас. Защо помпичката по увелизатора не работи? Работи. Тук мерките за сигурност, тъй като транспорта влияе, са малко по-специфични, така че давам конкретни обяснения как да използвате. След като освободите, трябва да отворите пулверизатора, да изведете помпичката навън, да направите няколко разпръскващи движения и да завъртите отново. Необходимо е просто да поеме въздух.